All you need is an angel, one is a friend to lean on to. All you need is an angel telling you something that will pull you through. You don't have to think about, you don't have to worry, love will never let you down. All you need is an angel. I wanna be your angel. All you need is a word, one is a call and a kiss or two. When you're out on your own, think for yourself, but an angel will see you through. You don't have to think about, you don't have to worry, love will never let you down. All you need is an angel. I wanna be your angel. La da di oh eh oh. La da di oh. Днес е 22-ри ден от обиколката на България. Караме между Габрово и Ловеч. Доста дъждовен ден днеска. Първият ден, в който ни вали дъжд. Днеска маршрутът е малко по-малък от вчерашния. Около 100 км. Като си имаме преди, че вчера изкачахме връх Шипка и то с доста бързо темпо. Спусахме се по тъмниците. Беше доста екстремно. Имаше инциденти горе. Но лекички. Имаме си нов участник в обиколката на България. Станислав от Севлиево. Сега ще ви го покажа. Другите участници ги знаете, добре са ви познати и карат почти цялата обиколка. Продължаваме Екатерин Баира към Ловеч. Отново започна да вали дъжд. Но ще се справим. Живо здраво, до после! Тегъв ден днеска, не спира да вали вече от един час. Аз съм изостанал от групата, правя си дъждовни снимки на мен и на пейзажите. Въпреки дъжда не спирам да се кефа на обиколката на България. Мокрички сме с Стивенса. Не можахме да се опазим сухи. Ето, величината е Ловеч. В момента е 10 км спускане до Ловеч, но аз не мога да му се израдвам, защото ще се направя целия вкал и карам с около 15-20 км в час. Реших да увелича скоростта, просто дъжда се усили, вятър се усили и нямаше как да не стана в кал. Няма как обиколката на България без дъждови дни, но нищо за мен е с миналогодишната обиколка на България, когато ни валя цяла седмица дъжд. Стигнахме в 1-2 часа по нощта кипишки и замръзнали в Троянския Балкан. Живо здраво, днес е 23-ти ден от обиколката на България. Намираме се над град Ловеч, на Ловешката крепост. Отново е дъждовен ден. Вчера доста дъжд ни валя, мокри сме, още не са ни съхнали дрехите. 5-6 човека група сме, от пленен ще се включат още хора. Днешния преход ще е до там, ще нощуваме в пленен. Ще минем през деветашката пещера, Кошунските водопади. Долу ни вали дъжд, макар че почти е невъзможно, дават го дори и градушки и монтелици.
Ето е гледката от мен. Точно на 5-10 км от нас се сипе порой. А в далечината се вижда връх Ботев. Много мътно. Малка групичка сме вече. Веско, Станислава и Венци. Живо здраво от нас, започва поредният дъждовен ден. Ето ни половин километър при деветашката пещера. Пещерата преди години е използвана от военните за склад на гориво. Това вътре мирише много на петрол. Сега ще я види. Пред нас е величествената деветашка пещера. Прилича доста на пещерата Божите очи с дупките си по тавана. Там ще тук са малко повече. Тук вечно ще си мирише на петрол. Има затрупани петролни кладенци. Доста добре са защитавали петрола военните от бомбите. Трудно е било тук да ги видят и да ги срутят. По време на войната противниците са гледали да унищожат петролните запаси на врага и затова тук са складирали петрола. Тук някаква кола е горяла. Живо здраво, в момента сме между деветашката пещера и Крушунските водопади. Започва едно спускане, има си посрещач от Плевен. Моя даш Пламен се казва и Георги. Сега ще ги видите. Време да усилим скоростта.
Момчето, след 10-15 км сме на Крушунските вулпари и ще обядваме коремите ни Каркорът. Ще се надем с красиви гледки. Чао, здраво! Времето ни се усмихна и ни позволи да видим красотата на Крушунските водопади без да ни вали. Отново съм на това място за трета поредна година, но този път се качих до тук с моя приятел Стивенс. Здраво, подминахме поредната забележителност, Крушунските водопади и се отправяме към Плевен. Отново сме голяма група, тук в този регион винаги се увеличаваме и се включват доста колездачи. Вече сме около 10 човека, ако не и повече. Плевен очаквам още 2-3 велосипедиста да се включат и ще се получи перфектно каране. Обиколка на България 2014 продължава. Станислав Стоянов от Плевен, малко ще видим с него. Мощна буря отляло от нас, 23-ти ден от обиколката на България почти приключи, спускаме се към Плевен. Новият участник в обиколката на България от Плевен.
първият участник в подготовката на България, също от плен, също сейно колело. Поддържаме към 50 км в час. Минали се дъжда днес, дори доста слънце кря, сега се скри и нощта ни дава сила. Захладня. Последни 2-3 км до плен, продължаваме с скоростното каране. Доста силен дъжд, влизаме в Плевен. В момента се крием под една спирка. Вали вече над половин час. Добре, че днеска ни се размина, докато посещавахме забележителностите към шунските водопади. Шуни, здраво, утре. All you need is an angel telling you something that will pull you through. You don't have to think about, you don't have to worry, love will never let you down. All you need is an angel. I wanna be your angel. All you need is a word. One is a call and a kiss or two.